Количка бутуачи. Като кабяна в чоки, къде сламанги? Верно ли? Аха, камо дарой да сня дик. Дик со си заухаво. Шише, близалка. Количка си ли? Боттай чоки. Давай, и гума келел. Ще държи тук. Давай. Значи мене ще ме държи. Ега това не може да ми теки да бутам. Предата ще направим едно видео сега. Аз ще седна, ти ще ме возиш малко. Да. Аз ще мога къщи такава детска количка. Още каре красавките да им гяла съсла. Как келопески бутуаса.